Здравейте, банда! Първи лайв в фитнеса. Нямах търпение да стартираме. Много ми липсаха лайфовете в фитнес залата, така че днес ще направим един комплекс за всички, които искат да подобрят мускулната си издържливост. Комплекс е много прост. Имате 8 снача с подувка, като аз ще ползвам 24-ка, в зависимост от вашето ниво може да вземете по-лека. Това е снач с подувка. Имаме 8 дясна ръка. След това имаме 10 toast to rings. След това имаме 8 с лява ръка. И след това имаме 200 метра гребане на гребния тренажор. Ако нямате гребен тренажор, може да правите бягане, колело или някакъв друг вид кардио, което да бъде около минутка. Стартираме и целта е на всяка 3 минута и 30 секунди да стартираме следващата серия. Тоест имаме 4 серии. Ако направим този комплекс за 2 минути, 2 минути и половина, това означава, че ще почиваме 1 минута. Ако случайно много се забавите и направите комплекс за 3 минути или за 3 минути и 15, редуцирайте. Може да направите по 6 снача, по 8 толсто бари, по 100 метра гребане, за да имате поне 30-40 секунди почивка. Така че аз стартирам хронометъра и газ. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Добре. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. 8 с лявата ръка. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Време за гребане. О, тук на кой... Гледам май гогата е карал. Много важно, нагласете си стъпенките, за да не губите време. 200 метра. Много е важно да дишате, да има повече вдишване, по-малко издишване, за да вкараме кислород и да балансираме въглеродния диоксид. Ето 200 метра за 45 секунди. Това беше първи кръг. Почиваме. Аз го направих за 2 минути, така че имаме 1 минута почивка и след това почвам втори кръг. Я да видим ето тук, дали ще си вкарам часовника. Идеално. Разбира се, вие може да ползвате друг хронометър, понеже телефона ми е occupied. 30 секунди имам. Почваме втори кръг. 8 снача, 10 toast to ring, 8 снача лява, 200 метра. За жените може да правите 170 метра. Малко да редуцирате. Техника на изпълнение на снача. Много важно. 9 секунди. Правим 4 кръга. 3, 2, 1, газ. 1, 2, 3,
7. 8. Добре. Post to rings. 10 броя. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 8 с начин от другата ръка. Едно. Две. Боби, има ли? В кадър ли съм? Ей, добре, че е Боби, операторчето. Финалиста от Игри на волята. Абе, чакай, че почнах да говоря за теб и май забравих колко снача направих. Е, затова сме екип тука във фитнеса. Да си помагаме. Хоп! Айде, 200. Още 50. И стоп! Идеално. Почиваме. 3:30. 7 минути. Имам минута и 15 почивка. След това трябва на 10:30. Математиката не ми е много силна. Значи, защо не казвате, че не съм в кадър? Защо не казвате, че не съм в кадър? Аз правя така наречения гиревой стил на снача. Изкарах при Стив Котър при доста години първо ниво треньор по подувки. Тип гиревой, който е руския стил. И тази техника, която ви показваме с двойно разгъване, изгъване, имаме епизод някъде за основи в подувките. Може да го видите. 20 секунди, почваме трети кръг, още два остават. Не е много тежък, има време за почивка. Разбира се, ако изпълнявате комплекса достатъчно бързо. Не е тежък, но пък е супер готин, защото имаме възстановителна фаза, имаме и работеща фаза. Айде! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Едно, две, три. Ей, този пръстен, Лили, винаги ми напомня. Оп, оп, май станаха 8, 9, 10. 8 ляво. Особено след Toast to Rings, снача на лявата ръка е доста труден, защото хвата започва да пада.
Има ли гледаемост, Боби? Колко? Хайде, повече, момчета, момичета. Ако влезат 30 човека, ще направя пети кръг. Ако влезат 50, ще се съблеча гол. На 100 ще направя челна стойка. С гол. С разтваряне на краката. Нали? Все пак имаме и деца в аудиторията. 200. Така. Точно така. 7. 10 и половина. Една минута. 10 и половина. И на 14. Леле, математиката ми е много зле. Нещо за това хора са измислили калкулатори. Дишам още един кръг. Освен ако не се съберат 30 човека лайв. Между другото имате късмет да не сте поздравили като се включих лайв. Ще намеря тези, които сте гледали адреса и ще дойда лично да ви направя една смазваща тренировка. Още 20 секунди. Последен кръг. И да, тези, които се чурят, днес отим на Бръснар. Малко да се вкарам във вид. 9. Още 5 секунди, последен кръг. Интересно комплексче. 3, 2, 1. За мускулна издържливост. 1, хоп! 2, хоп! 3, хоп! 4, хоп! 5. Добре ли го правя, Искра? И последно. Добре. Толсто бар. Хоп. Не е добар, до ринки. Едно. Две. Три. Чао, чао. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Почва да пада хват. Може да коментирате. После ще отговаряме. Дали правя техниката хубаво. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. И осем. Много добре. 200 метра. За по-напредналите, това е супер старт. Супер старт. Да загреете, да вработите. Най-добрият оператор сред фитнес инструкторите и най-добрият фитнес инструктор сред операторите. Борислав Лазаров зад камерата. Финалиста Игри на волята в момента си представя, че на морето и трябва да плува. Боби, трябваше човече да потренираме малко повече плуване. И баскетбол трябваше. А Боби да се провали на баскетбол. Аз не мога още да го преглътна. Още не мога да го преглътна. И 10 метра. Оп! Супер! Супер! Много добре. Дишаме през носа. Възстановяваме. Това беше комплексчето, който иска, разбира се, може да направи 5 кръга, а пък за начинаещите, вместо сначове, може да правите тръстери. Тръстери или clean and jerk. Показвам варианта за clean and jerk. Ако не можете да изпълнявате упражнението снач, ето това е clean and jerk. Имаме обръщане и от тук имаме push press. А тръстерът пък е, може да вземете пудовки, може да вземете една, просто имате клякане и след това
прес. Така че може да го са, може и суингове да правите. С една ръка, суинг с една ръка. 8-12, суинг с една ръка. След това toast rings. Ако не може да изпълнявате toast rings, може просто да вдигате коленете нагоре. И разбира се, както казах, 200 метра за мъжете, 170 за жените и страхотно комплексче. Виждате, вече дигнах пулса, вече се изпотих. Сега ще направя още един комплекс и ще ходя малко на пътеката. Между другото, тези от вас, които все още се чудят дали да започна тренировка във фитнесите, не се чудете, а действайте, защото не се знае кога ще ти пуснат, кога ще дойде третата вълна и няма да имате шанса. Разбира се, идва пролет, лято, навън ще са по-добре нещата, но заповядайте да тренираме заедно, да стартираме отборно, да се подготвим за лятото и да променим майндсета, за да излезат почките. Това беше от мен, Coach K, ще се видим следващия път.